Какви коли закъсват ли, бе? Минах през бензиностанцията и изборих 1 км опашка. Ама тук пак, що не спрях на бензиностанцията, не знам. Айван. Сионера, а това е много яка песен. Поляка ме пусна, бе. Това газ, Ивайло. А мога да няма никаква причина за задръстване. Обаче, тия като вият табелките горе 50 км в час. И... То на предишния клип мина в аварийното, влезна през бензиностанцията. Минах и аз през бензиностанцията, то е с бус. И пак е тук. Ай, Ванда. Много весело и така. 5 минути.
щало.